дами и господа. Изключително съм развълнуван, защото това е много специално начинание за мен и още повече съм развълнуван, че успяхме да го докараме до тази вечер с помощта на всички мои колеги от цялата танцова общност, които се обединиха и предложиха и гласуваха за себе си или за други колеги от гилдията. И днеска имам удоволствието да ви запозная и да разберете резултатите, кои са номинираните и кои ще бъдат лауреатите на 9 категории, в които се връчва тази първа по рода си танцова награда на професионалната танцова общност за класически и съвременен танц. Добър вечер! Наистина съм много щастлив да бъда на тази първа церемония по връчването на годишните танцови награди Импулс. Като всяко добро начинание, и това дава много добри импулси. Сигурен съм, че ще ги усетим тази вечер, но няма да ви бавя с излишни приказки. Искам да кажа само няколко думи. Всичко е добро, когато свършва добре. Но нека сега да си спомням кога то започна. През март някъде, в едно много унило време, тъжно, когато бяха затворени театралните и балетните зали, когато артистите се питаха кога отново ще се срещнат с публиката си, точно тогава в качеството си на журналист аз получих една много приятна покана, едно приятно известие, че в ход са номинациите, че вече е уточнен регламентът на танцовите награди Импулс. Всичко това го казвам, за да благодарим и на Росен, и на хората, които работиха по тези награди. Хората, които изпратиха импулс, кураж към всички, които обичат танцовото изкуство и към всички, които тази вечер ще се радват на резултатите от първите награди, от първите номинации. Благодарим им! И съвсем накратко, цифровата подплата на всичко, което се е случило до тук. В номинациите се включиха 70 професионалисти от областта на танцовото изкуство. Те прегледаха, припомниха си, номинираха 90 изпълнители, 60 хореографа, които пък са свързани с над 100 заглавия на 19 трупи и компании за периода от 2 години. Всичко това е знак, че през тези 2 години се е работило много и че хората на танца са се трудили и не са губили вдъхновение. В първото издание на наградите Импулс, както Росен вече каза, ще бъдат връчени призове в 9 категории, а хореографът Мила Искренова дари свои картини, създадени специално за наградите Импулс, които ще зарадват победителите. Ето ги тези картини, които са близо до сцената. Първите номинации. Те са в категорията изпълнители класически танц жени, а сега каня на сцената прима Валерината Весатонова, която ще връчи наградата. Изпълнител за класически танц жени Марта Петкова. Никола Хаджитанев. Изпълнители съвременен танц жени. Каня на сцената Теодора Попова, съвременен хореограф изпълнител. Победител в съвременен танц жени е Петя Колева Вучев. В категория изпълнители съвременен танц мъже. И победител в тази категория е Стефан Вучев. Оригинална хореография на авторско танцово представление. Каня на сцената Силвия Томова, хореограф, директор на балета на Държавна опера Стара Загора. Ангелина Гаврилова за представлението Снежната кралица.
Ето и следващата категория. Тя е постановка на класическо или адаптация на съществуващо танцово произведение. Каня на сцената госпожа Мариана Арсенова, директор на Държавен музикално-балетен център София. Постановка на класическо или адаптация на съществуващо танцово произведение. Имам удоволствието да обявя името на победителя Снежана Дескова. Няма и то много добре. Категория хореография към други сценични или аудиовизуални продукции. Наградата ще връчи хореографът Мила Искренова. Добър вечер, уважаема публика, скъпи колеги. Много съм щастлива, радостна и развълнувана, че връчвам в момента тези награди, които са толкова преживени с вълнение и обич към изкуството на танца. За хореография към други сценични или аудиовизуални продукции наградата получава Росен Михайлов. Ще ми позволите преди да напусна сцената да ви кажа, че наистина бях изключително развълнуван, когато Мила предложи да дари тези прекрасни картини на всеки един от нас. С това тя направи тези награди наистина нещо специално и много лично. И сега искам от свое име и от името на всичките колеги, които ще получат нейните картини, както и на тези, които се надяват да получат тези картини в следващите категории, да изразя нашата най-искрена благодарност. Категория танцова продукция на годината. Наградата ще връчи госпожа Ирянка Михайлова, директор на дирекция Сценични изкуства и художествено образование. Позволете ми преди всичко да поздравя организацията, да поздравя началото на връчването на наградите за професионално танцово изкуство. Надявам се, че от тук нататък ще бъдем свидетели на все по-интересни и по-интересни неща. А сега на мен ми е много интересно какво са ми дали в този пик за награда за танцова продукция. Танцова продукция на годината е 10-тия конкурс за съвременна хореография за наградата на Маргарита Арнаудова, продукция на балет Арабеск. Искам да благодаря на тази награда, защото много е важен този конкурс за всички млади хореографи. Балет Арабеск дава възможност посредством конкурса за наградата на името на Маргарита Арнаудова да се изявят млади хореографи и постановките им върху българска музика. И мисля, че това е един голям поклон пред нашата голяма хореографка. Благодаря ви. Това е танцова трупа на годината. Танцова трупа, компания на годината, балет Арабеск. Днес и в бъдещите издания на наградите Импулс ще бъде връчвана и една специална награда за цялостно творчество. Тази година тя е за една обичана от всички български танцори дама. Дългогодишен репетитор на балета на Софийската опера и балет, на много независими проекти. Нейният принос обхваща територията на класическия и на съвременния танц в България, а нейните енергия и любов към танца са попътни на смисъла и усилията на наградите Импулс. Аплодисменти за госпожа Елисавета Груева. Не мога да не ви благодаря. Уважаема публика, обичани от мен колеги, наградата за мен е вълнуваща изненада, но и висока чест. Сърдечна благодарност към организаторите и респект към цялата танцова общност.
Тази награда е за всички нас, които обичаме танца във всичките му форми. Тя е за всички хореографи, изпълнители, репетитори и педагози, които превръщат движението в изкуство. Благодаря. Това беше нашата кратка церемония на добър час на наградите Импулс. Нека имаме още много хубави срещи, нека имат много успехи майсторите на нашето танцово изкуство. Останалото е танц.